Здравейте всички! Ето, че отново се налага да направя още едно видео, да ви разкажа за още една абсурдна ситуация, в която нашата държава поставя мен и другите хора болни като мен. Досега аз бях пенсионер по болест и в болничен, т.е. вземах болничен и пенсия. Понеже заради страничните ефекти от химиотерапията не мога да ходя на работа, няма как. Поне на този етап, докато химията е толкова тежка и толкова силна. Сега обаче лимита от болнични, които получавам през ТЕЛК вече, лимита е изчерпан. Тоест, вече нямам право на болничен. И сега пред мен държавата поставя два варианта. Вариант 1. Вземам пенсия и се връщам на работа и вземам заплата. Вариант 2. Променят ми пенсията, понеже през ТЕЛК, пенсионер по болест съм, променят ми пенсията без право на работа и аз няма да вземам заплата и няма да вземам болничен, оставам на една смешна пенсия. И питам нашите политици, всичките горе, които не могат да се разберат кой да грабне по-големия кокъл. Може ли онкоболен човек, който лекарствата за страничните ефекти от химиотерапията са много и са скъпи, може ли да оцелее с една смешна пенсия? И то пенсия през ТЕЛК. Смешна от 400-500 лева. При положение, че има много пътни разходи, много разходи за лекарства, отделно химиотерапиите и т.н. Ами за вкъщи, ами за сметки. Как може един човек да оцелее с 4 или 500 лева пенсия? Нека всички онея политици, които са в София, всички онея 240 хубосника, дано това видео да стигне до някой от тях и да се замислят. Защото това е абсурд.